Здравейте, хора! Аз ще стана нинджа. Така. И аз този клип само ще обясня как да станете нинджи, но другия път може да ви покажа и как аз ще стана, как ще се упражнявам. Така. Първи начин. Така, виждате тази стая. Аз ще правя трикове, но не много алабала. Ще правя готски трикове и готски ще бъдат, но няма да ни правя много такива яки, защото най-много да щупя нещо. Знаете. И вижте моя брат, той на една годинка още го пече камерата. Пш, не ритай, бе. Той се казва Владимир. Не. Вижте как веднага се усмихва. Не е връвката, бе. Аз не съм... Виждате, че кожата ми е черна, ама не съм циганин. Наистина. Това да ви кажа, че е от ето тос. Влади. Така. И гледайте сега какво чете. Смесваме камерата. И така. Така. Това беше всичко клип. Даже и Влади преди малко се смееше. И видяхте какви трикове аз мога. Другия клип ще ви покажа какво да се прави истински тренировки. И ако ви е харесал този клип, начнете хил нагоре. И така завършваме този клип. Чао!